Снимам. На сега снимаш? Уважаеми колеги, скъпи студенти, надявам се ще изразя общо мнение, като благодаря първо на Антония за прекрасното слово. Това, което е озаглавено хождение по буквите, нещо, което ни връща назад във времето и дава възможност да видим своята идентичност и да може да разберем колко сме напред от други народи, с каква гордост може да кажем, че имаме собствена писменост, азбука, нещо, което много други не могат да направят и това беше достойно отбелязано. Също трябва да благодарим на нашите колеги, студентите, които прекрасни слова рецитираха, изрекаха. Също и на нашите гости от операта с тези прекрасни песни, с които се създаде така едно добро настроение. В навечерието на най-светлия празник, празника на духовността, нещо с което университетът е пряко свързан и имаме отношение към празника. Искам от името на ръководството да пожелая на всички много здраве, щастие, късмет, радости на студентите. Сега са много интересен период, съветки. Всичко да мине успешно и изпитите да минат също така успешно с много високи оценки. Комисията по културни дейности към Студентския съвет през последната година много голяма активност и въобще към студентите и към Студентския съвет, не само към комисията, искам да се обърна с думи на благодарност, нещо, което много ни радва и нека този устрем не спира и занапред още повече прояви, още повече инициативи, да може да увличаме хората около себе си и залите постепенно да започваме да ги пълним. Колкото може повече да се отзовават на нашите срещи и прояви, които вие инициирате, защото по този начин ще може да ги увлечете, по този начин ще може да постигаме по-добре своите цели. Комисията по културни дейности предлага и сме отличили съвместно Студентския съвет и ръководството на университета наши колеги, които активно участваха в студентските културни мероприятия. Това са хора извън нашите състави за различни форми, които ние имаме, които със своята активност допринесоха за още по-доброто протичане на тези прояви. Грамота за активно участие в студентските културни мероприятия на Медицинския университет през 2010 учебната на инженер Александър Стоянов. Не е само грамота, има и предмети на граница. Ето на камерата. Инженер Ивайлов Иванов. Катрин Терчева.
Георги Георгиев. Бисер Димитров. Иван Ковачев. Нищо. Сидил Бойчев. Таня Тодорова. Със служебна овация, тя е една от най-активните. Димитър Димитров. Сергюл Вейсалова. И Джамиле Али. Още веднъж на всички пожелавам весели празнични дни. Нека и на самата дата 24 май се върнем към нашето минало, към нашата история и се спомним за много неща, пък и както се каза да прочетем, тъй като прочетеното то остава. Много здраве, много щастие, много късмет.